организирания от Бойко Борисов и Мирослав Найденов такъв контрапротест. Моето лично мнение е, че който има възможност, има фотоапарат, да отиде и да ги заснеме. Но в същото това време, за да се увековечи този позор, който правителството декларира своята безсилие и призовава, едни обществени групи спрямо други. Правителството, което не може да постигне самото то консенсус в българското общество, а го прехвърля, хвърля българското общество в противопоставяне. И не търси консенсус. Всичко това е привидно. Затова в същото това време ви призовавам да не се поддавате на провокации. Не е необходимо да има големи струпвания. Достатъчно е хората с фотоапарати да ги заснемат без да правят демонстрации. В същото това време може да се събираме, може да си говорим, да направим присъствие. И в сряда нашите приятели, шествието, което тръгва от НДК в 6 часа и половина се събираме пред НДК с маршрут президентството и след това Народното събрание. Според мен това е една добра форма, в която да покажем своето ясно и категорично отношение към управляващите и към това, което се случва. Също така искам да оповестя, не знам дали Дома Белев съобщи, но утре от 10 часа сме на пресконференция тъй наречените еколози, представителите на природозащитните организации в БТА от 10 часа. Именно по тези теми, именно по темата за закона за горите и всъщност ветото на президента и оттам на къде. Това е, което мога да ви кажа. Всякакви други идеи са добре дошли. Благодаря ви.